да кажа няколко думи от мое име. Аз преди 5 години някъде преди полицията да търся иновативни педагогически практики и навсякъде, където отиват от Япония до Аржентина, ако щете, когато кажех педагогика и България, ме посрещах с думите доктор Лозанов. Мисля, че нашето общество има дълг към него и към неговото дело, защото ако то беше продължило по начина, по който беше тръгнало, ние до сега нямаше да се хвалим с световен принос само за азбуката ни, щяхме да се хвалим с световен принос за образованието, педагогиката. Но за това правим срещата днес, за да отдадем почит на доктор Лозанов и неговото дело, за да видите как то е живо и за да го продължим. Това е ключът. Благодаря и сега оставям на Елена и на доктор Лозанов.